Представете си, например, че получавате значителна сума от клиент за услуга, която сте извършили, или че шефът ви дава аванс, равен на 3 месечни заплати, плюс допълнителни бонуси. Изберете сценарий, който ви резонира, и си представете как салдото по банковата ви сметка нараства. Изберете конкретна сума, която искате да имате в сметката си, и си я представете в ума. Представете си тази сума заедно с номера на сметката и името си. Независимо от реалната стойност, изберете число, близко до желаното, било то по-голямо или по-малко, и го визуализирайте. Сега почувствайте емоциите, които бихте изпитали след получаването на тази сума пари. Потопете се толкова дълбоко в това състояние, че мозъкът ви да започне да го възприема като реално. Позволете си да изпитате тези емоции. Не позволявайте на външния свят да ви безпокои в този момент. Живейте изцяло в тази въображаема вселена. Опитайте се да се привържете към това чувство, така че когато се върнете в реалния свят, съзнанието ви да го иска отново и отново. Създайте версия на себе си, която притежава изобилие във всички аспекти, а не само ограничено до салдото по банковата сметка. Представете си, че правите всички неща, които бихте правили, ако бяхте по-богати. Независимо дали става въпрос за закупуване на колата, която толкова много желаете, за придобиване на къща или за получаване на апартамента в Ню Йорк, който сте видели преди няколко седмици, представете си, че живеете най-добрия възможен живот. Не забравяйте наистина да почувствате тези емоции. Това чувство идва отвътре и понякога, когато интензивността намалее, не отнема много време, докато се върнете към реалността. Когато сте в това състояние и манифестирате, пребиваването в тази въображаема вселена в крайна сметка ще ви доведе до много печеливш резултат. В този момент може да изглежда просто отдаденост, но както споменах в началото на видеоклипа, никога не се съмнявайте в процеса, в себе си или във вселената. В този момент живейте така, сякаш няма утре. Потопете се в това въображение, живейте най-добрия живот, който можете да си представите, независимо дали става въпрос за вашето семейство, вашия домашен любимец, вашия партньор или вашите приятели. Включете ги в тази вселена. След като сте почувствали това чувство, не го оставяйте да се изпари. Опитайте се да го задържите. Хванете това чувство и живейте така, сякаш няма утре. Почувствайте отварянето, което изпитват мозъкът и сърцето ви. Това сте вие, когато женете глобалния резултат от вашата работа и манифестация. Може да има моменти, когато имате усещането, че губите това чувство, сякаш сте в облаците. Въпреки това, тренирайте ума си да се връща към това чувство. Търсете други сценарии, които могат да предизвикат същото чувство отново и отново. Ако имате впечатлението, че се носите в облаците, намерете начин да възвърнете състоянието си. Поемете контрол над ума си и останете в това чувство по-дълго следващия път. Повтаряйте този процес всеки ден, когато манифестирате, и ще видите промени в живота си от само себе си. Дори няма да се налага да се насилвате да правите нищо. Вие естествено ще се включите в различни аспекти на живота си, без да го осъзнавате. Както обсъдихме за парите, можете да приложите същите принципи и в други области, като взаимоотношения, получаване на работата на мечтите ви в желана компания, приемане в университета на мечтите ви или всичко друго, което сте манифестирали. Това е всичко за днес. Най-накрая стигнахме до края на този видеоклип. Ако сте стигнали до тук, благодаря ви, че ме слушахте. Ако този видеоклип ви е харесал, моля, натиснете бутона "Харесва ми" и го споделете с приятелите и семейството си. Много ще ми помогнете, ако се абонирате за моя канал за още подобно съдържание. Благодаря ви за гледането и ще се видим в следващия видеоклип. Ако вече сте практикували манифестация, може би сте стигнали до момент, в който започвате да предполагате, че желанията ви са се сбъднали. Въпреки това, имали ли сте някога момент на съмнение, мислейки си, че може да грешите по един или друг начин? Търсите ли уверения, че начинът, по който манифестирате и предполагате, е правилен? Ако отговорът е да, тогава сте на правилното място.
Здравейте и добре дошли в новия ми видеоклип. В днешния видеоклип ще обсъдим как можете правилно да възприемете вярата, че желанията ви са се сбъднали, така че да можете да премахнете всякакво съмнение или въпрос във връзка с това. Ще обясня подробно определени техники, които можете да приложите, докато предполагате или си представяте, и само с няколко стъпки ще бъдете готови да манифестирате правилно. Преди да започнем, искам да ви напомня нещо, което искам винаги да имате предвид: никога не се съмнявайте в самия процес или във Вселената, защото съмнението забавя резултата. Ако вече сте изпитали съмнения, оставете ги да си отидат и се съсредоточете върху настоящия момент без никакво съмнение. Преди да започнем, ако искате да научите повече за манифестацията и за създаването на живота, който искате, имам ръководство за закона за привличането, което включва 8 подробни урока в аудио и PDF формат. Можете да получите достъп до това ръководство чрез връзката в описанието. И така, без повече излишни приказки, нека започваме. Предполагането в манифестацията е ключов елемент от техниката за манифестация и закон